Абе, те кончето майна ли го? Не, тука. Отзарам беше. Още е дръбно. Значи ще го успея. Той кончето е дръпа, бе. А па беше по... Пепи се разглоби от игра. Отбиле са го. Да, направо. Да му е топло на детето. Марко. Кой Марко? С Соня Сивия, дали не е? Марко ли? Марко с това сивото, дето викаш мъжко ли, женско ли? Нема. Наема да е. Тя те глачка да е, обаче нема килата. До тука. Има желание, обаче нема килата. Не се знае, какво да е. И тя заляга да е. Браво, бе! Браво, много. Не е важно, не мога да го стиглям, обаче че набива. Тя няма тези... Желанието. Ще тръга. Брай. Почна да танцува. Кобилата... Брай. Нема, това и беше. Това беше. Нема. Не ще вече. Ще тръга. Не може, но не ще. А бута и са дига и я души. Да стига, тя не ще. Тя отдеве. А па втория път тръгна да я. Видя, че и два пъти тръгна. Не ще. Не. Кобилата усети и не ще вече. Повече от половината да е. Ще го изкара, ама не ще. Има силата. Ей, много това за него. Много е. Тя на 400 кила, дали ги има? Има ги да е. Има ги 400 кила, ги има. Моето беше по-мила половина 510 кила. Твоята голяма да е. Тя голяма кобила. Да, кончето, това голямо тя си кобила. Ще изкара, да. Дай! Браво!